Левски подписа договор с нападателя Роналдо до Сантос. Контракта с бразилеца е за срок от три сезона. 22-годишният футболист е юноша на САО Каетано и парафира първия си професионален договор с клуба през 2020-та. Там той има 22 мача, в които балежи 3 гола. През следващия сезон Роналдо преминава в Бая, където записва 38 срещи и се разписва на 3 пъти. В същото време сините обявиха, че се разделят с защитника Иван Горанов.